Защо не ми дава? Натискам ОК, клам и тук пише enable to clam, enable май пише to clam the reward has expired. Не знам какво стои. Да, искам да получа джемове, за да се взема кес. Напред. Аз не го знам. Хора, кажете ми, какъв QR код трябва, за да получа много джемове, 950 безплатно? Моля ви, пишете ми.